момичете. Му налично на Георги, Штото винаги е налично за специјални момичета. Штото веќе си има БМВ E46. Ако многу настојавате, ще полухите возене V46 и малко депресија за спомен, докато другите турсијат внимание. Георги веќе движи по шосето. Тој нема кралити, Георги не курвар по принцип, штото обичало до влюбено. БМВ-то си Много, но ако се наложи, има място и в багажника. ще ви даде позволение За 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Георги не играе с момичета, Тој веќе си има E46. Ако много настојава, Најмногу да получи малко внимание там багажника на БМВ-то. и после потребителјат ненамерен. Кралицата, На Георги не курвар по принцип, штото обичало до влюбено колата си. Много, но ако се наложи, има уште малко място, то в багажника. ще му даде позволение За 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Георги е играх, това е последното ниво. E46, Го дуржи спокойно, а другите ги дуржи на сини блок. душман ги акровела, ровела. Ма наши ти колете перавена, Душман ги акровела, ровела. Ераклена ще тересена. Злобарите си лајат, Ама Георги не спира, керванот си вурви. а слабите уста да гледат. Георги не курвар по принцип, Штото обичало до влюбено колата си. Много, но ако се наложи, E46. ще му даде позволение. За 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Ле, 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 ле.